И така, ЦСКА го докара до бараж. Червените тръгнаха в началото на сезона с амбиции за шампионска титла, но доста катастрофални резултати и игра доведоха до свличане до третото място, което при отпадане от турнира за купата донесе възможности, по-скоро задължение да се играе бараж за евроквота, за място в Лигата на конференциите. Двобоят е в петък, преместиха го за 20 часа. ЦСКА е домакин на националния стадион Васил Левски срещу отбора на футболен клуб, Централен спортен клуб на армията 1948. Разбира се, ЦСКА влиза в ролята на фаворит, но трябва да вземем доста условности предвид именно факта, че допреди няколко седмици отбора на ЦСКА изобщо не предполагаше възможността да стигне до бараж, което нарушава и предварителния план за подготовка, най-напред за ваканция, за почивка, след това и за подготовка. Всичко ще бъде в по-сгъстен цикъл по всяка вероятност. Голяма част от футболистите не се знае дали ще останат в отбора за следващия сезон и тук под въпрос поставяме тяхната мотивация за този двубой, където трябва да има борба, клуба да играе в Европа, но част от футболистите това не ги касае. Така че говорим за мотивация, говорим за доста занижена форма, за доста слаби игри и резултати напоследък, но въпреки това ЦСКА е притисната до стената и трябва задължително да вземе този мач, всичко друго би било истинска катастрофа. Единицата е 1.72, мисля, че ЦСКА няма друг изход, освен да победи, да вземе този двубой, дори да не го подлага с хикс в редовното време на съмнение. Така че за мен потенциалът е на лице, ЦСКА е по-добрият отбор, просто трябва да го покаже, просто трябва някакси да излезе от психологическата битка. От мен единица за 1.72 в този двубой.